Днеска ще играем Грани. Поради предизвикателство на едни мои приятели. Първи ден ще играем Баба Гранушка. Или Баба ти Гранушка. Баба Гранушка ще се спълне горе. Малко разбалих картинките. О, супер, това е много хубаво. Айде бе. Не. Тук нищо. Баба ми Грани е изяла закуската. Тук от тия скафчета нищо. Тук нищо. Не. Пушка. Още една част за картината. Чакаме баба ни Грани да се разсее, защото малко бутнах колата. Айде бе, Гранушке. Ето и баба ни Грани. По-бързо се става и се махай. 3, 2, 1. Баба, как си заложила капан тук? Бъгнат капан. Я да видя остата, дето тя беше, има ли нещо. Карки. Супер. Ще ми дойде. Каркито ще го използваме за колата. Там обикновено или бензина, или акумулатора се появяват. Сега много внимателно. Казах внимателно, не шумно. Чукче. Ще я приспъва в сауната. Айде бе, баба ни Грани. Баба ти Грани. Баба ни Грани. Ще влезе в сауната. Малко да се измиеш, защото е много мръсно. Да си поизпоти. Чао, баба ни Грани. Чао, баба ти Грани. Най-доброто мятане. Сега тук правиме и това тук. Тумец. Тук е банята, само част на картинката. Айде по-бързо. Нямаме време, имаме само 2 минути. О, сейфки видях там.
Тук може би трябва да са клещите, но няма ги. Сега отиваме при гаргата. Тук нищо. Еде бе. Бати, бъгналите кашои. Така. Сега баба ще заплене най-там от шума. Докато аз внимателно ще поизчакаме малко баба Гранушка. Как го сложих като професионалист. Няма да я чакаме. Сега тук ще сложим най-внимателно частта за колата. Тук нямаше нищо. И това тук. Сега ни трябва това от кухнята. Баба ни Грани дали ще ни види. Не вярвам, защото ние сме професионалисти. Казах, че сме професионалисти, не шумотисти. Баба ни Грани не видя. Но ние сме по-бързи от нея и ще я надхитриме. Тук ще изпуснем предмет. Тя отива там, от другата страна. Сега. Трябва тук да ги оправиме. Сега ни трябва пазлуки, бензин, акумулатор и свещ. За колата, ако искаме да избягаме с нея. Така, тук минаваме така, защото ние сме професионал. И може да си го позволиме това да се бутне, не. Малко тук да се изтърсиме, да се измиеме по канализацията на баба ни Гранушка. Отиваме при гаргата, където крие клещите. Нищо, разбира се, тук. Хубавото някъде. Сега това тук минаваме така. Не се заклещваме никъде. И това тук така. Тук нищо. Тъпто мече човек. Другия кобил остава ни само плейхаускито. Къде ли може да са другите неща? Дистанционното. Това е за телевизора, ако не знаете. Оп, така, тук това махаме. Казах махаме. Баба ни Грани би трябвало да го чуе.
И така, сега чакаме само. О, доста бързо дойде. Направо се телепортира. Айде така, отиди там вътре. Чао, баба ти Грани. Оф. Сега отиваме да отключим онази стея горе. И се надяваме да има някой предмет. Сега, така. Това го хвърляме, не ни тярва. Добре, мисля. Въпреки, че исках да избягам с колата, това ще ни помогне да избягаме с колата. Сега да вземем книгата, която беше на първия етаж. Ето е така. Го взимам. Така. Тук има така. Там горе нищо. Това го отваряме. Айде бе. Така. Това го слагаме тук и тук естествено няма нищо. Къде ли могат да са другите неща? Бензината, отверката, ама нямам с кое да ги застрелям. Това е бати прецаканата работа. Добре. Тук се опитах, защото понякога има едни гличови места при бабани Грани, да го взема през перката. Сега ще пранкваме бабани Грани. Ей ти камерамен. Така. Бегай! Не ме виждаш, не лъжи. Сега ще я стоплиме в сауната. Така, тук минаваме така и така. Сега, Спайдър Кито ще ни от голяма полза, защото там има един гарен паяк при Спайдър Кито. Не този горе, а един друг. Сега, там има предмети. Важно е да запомня две. Бабани Грани трябва да дойде всеки момент. Бабани Грани и 2. За някой ден. Тя е малко стара жената. Ето, Бабани Грани. Тя дошли да се осигуря. Сега ще го отворя Спайдърмена. Така. Ебе. Пиу. Ау.
О, това ще ни е много полза, човек. Радвам се, че е тук. Да застрелям отверката. Тук. И бензин. Ето кой гадния паяк, за който ви говорих. Асансьора. Две. Отвори, айде бе. Спайдермен други. Това беше много напрегнато. И така. Можете да бъркате това за балета с това каркито, ама... Леле. Айде бе, обърни се на някъде просто. Там ли точно намери да се обърнеш, бе? Айде стига, намери си друго място. Тук нещо. Тук. Тук и... Тук... О, част за пушката. И сега частта за пушката също я пускаме в мазето. Оп! Малко удари тук горе, ама нищо му няма, ще се оправи. Това беше за мен. Няма да стане. Малко този път ще стане дълго видеото, но игра ни лесно е се минава. Чакаме. Сега. Май видях частта за пуската, но не съм много сигурен. Да, частта за пушката. По-точно последната част. Трябваше да го забележа. И умрях. Точно там ще бъде. Където трябва да се измъква. Точно там. Перфектният момент. Разбира се. Сега отиваме в мазето. Взимаме това за арбалета.
Баба ни Грани ни посреща. Така много се дразня. Знаеш ли какво? Отивам при Паяк. Той повече ми харесва. Как ще ме видиш? Аз съм ти зад гърба. Как ще ме видиш, бе? Къде стига? Хванаме през стената. Хванаме през тъпата стена. Това изобщо стена ли? Нали спря да ме гони уж? Ще застрелям баба ни Грани. Това звучи много гадно. Ще я застрелям. Нищо. Ще застрелям баба ни Грани. И така. Ако тя рови през Паяка, ще се измъкваме. Не ме интересува. Точно на вратата е сложила капан. Нищото ма ще я примамиме тук. Преди малко беше в мазето. Вие видяхте ли? Защото аз да. Какво е с това са? Писна ми от тази баба Гранушка. Ама сега ще се измъкна каквото и да стане. Ако тярва този клип и един час ще го направя. Да. Час. Ще го направя. Ама ще се измъкна от тук. Не ме интересува. Ей, баба ни Грани. Ела тук да видиш ти. Тук. Падай по стълбите. Падай по стълбите. Отперка. Бати и дебелата Грани. Гранушка е много дебела. Къде ли ни е частта за пушката? Последната искам да кажа. О, плейхауски. Чудесно. Там може да си крием мастърки или падлоки. Едно от двете. И сега ако убилите трябва да донесам. И така. Сега взимаме колбила и го слагаме тук. Какво ли ще има там, или падлоки, или мастърки? Не виждам какво друго може да бъде. Защото ключът за сейфа е при вентилатора. Т.е. при клетката. И може не виждам какво друго може да е освен тези двете. Там е малко пространството за
Нещо, например, като дъската. Не говоря за тези горе или в мазата, а говоря за дъската, където е за изхода за паяк. Сега тук последното. Мастърки. Честно казано се надях на падлоки. Мастъркито е пак доста хубаво за вратата. Сега отивам долу при паяка и ще се опитвам да намеря пушката. Да направя пушката. За какво ми е? Не знам. За да убия паяка. Не паяка, а гаргата по-точно. Гаргата. Ти какво правиш там, бе? Тъп паяк такъв. Баба Гранушка, да не ти се обадила да ме чакаш на входа. Бат паяка, човек. Сега ще имам кепчук на екрана. Кепчук. Изхабих 3 дни за един паяк и една баба. Ще ходя да се застрелям някъде. Не паднах. Ти имаш кепчук на екран. Кепчук. Както някой от моя клас го наричат. И сега. Пак ако е паяка там, не знам. Първо. И така. Надявам се да не се виждаме повече с това паяка. Но супер, и тъкно ще си изгубя пушката. И последната част. Бабо Гранушке, имам изненада за тебе. Научих се как да стрелям. Ела да видиш. Даже ще ти отворя вратата. Ела. Само ела. Само ми ела да видиш как стрелям точно. Ела мима. Но сърцето, да, точно така. И без това нямаш сърце. Тъмън ще ти подхожда. Така как се качих върху тебе. Стой долу. Мишка. Само имаш паяци и една гарка. Врачка. И едно месо. Сега. Тия клещи са доста хубави. Накрая ще взема нещото, което се крие в сейф, където дори не знам какво е. Надявам се да е нещо полезно. Почти съм направил вратата. Само ми трябва падлоки. Така че се надявам да намеря падлоки. Другата баба е по-дружелюбна. Въпреки че е паяк и не яде, ама. Баба Гранушка я е обладала. Да знаете, баба Гранушка е вещица. Така ни приманва и нас. Не. Защо не, например, падлоки?
Емитярва отверка и какво друго. Май това ще. Не трябваше ли да си някъде другаде? Например, не и тука. Защо винаги едва намирам падлок? Ки. Това видео вече е половин час. Надявам се по-скоро да свърши. Така. Сега това тука. Сега взимаме дъската. Как падаме с мултишайни. И сега това го завеждаме при един кладенец на желанието. Този път няма да заставам близко до стената и аз гледай работата. Баба Паяк. Баба Паяк. Така. Не, няма да заставам близко до стената. Баба Паяк. Паяк. Не! О, Боже! И трябваше и точно тя, нали? Как ме гониш, като дори не ме виждаш? Трябва да изляза отвън, защото може да е там. Да, казах, че може да е отвън. Не искам да играем на креница. Между другото, нещо друго липсва линии изобщо за Паяк. Говоря за този дол, дет ме уби няколко пъти. Където ако не беше той, беше само канализацията, щеше да съм си на втория ден. Но той е виновен, не аз, че ме отби 2 пъти. Сега.
Става много напече. Ето го намерихте. Не, това тук е... Как мога да го забравя? До тук сме. Баба Паяк ни изяда. Последен ден. Всичко или нищо. The last day. Последен ден. Надявам се всичко да мине по план и да избягаме от Паяк. Ако не мине по план, спирам видеото. И качвам това само дето умира. Аз съм толкова близо до финал. Бабо Гранушки. Сега реши да се появиш там, нали? Така, сега ключа за Паяка е долу, а Паяка е горе. Надявам се там да са падето се срещат. Мислех, че баба Гранушка ни го е скрила. Ако ни го беше скрила, щях да се гавря с нея като нищо. А така, ще пише зрителите маста, колко хубаво ми става след това. И сега. Там трябва да е това. Или падлоки. На падлоки бих се зарадвал повече. Честно казвам. Падлоки. Но няма да е той със сигурност. Къде ми е стреличката? Не. Баба Гранушка ми е изяла стреличката. Баба Гранушка е зла баба. Открадна ми играчката. Нищо, тук си имам още 3. Пожелавам ви, баба Гранушка, да не ви отвлича. Защото мен ме увлече. Правя си едно видео. Видеото ще ви го публикувам утре. Правя си едно видео и изведнъж идва и ме удара с бухалката и ми вика. Сега ще те отвлека. Удари ме с бухалката и буквално аз заспах и се озовах от тази къща, дето е по-грозна от грозната. Щупих си краката малко тук. Да, тук ни беше картинката. Казах ви, че няма да е там падлокия. Сега се надявам нищо друго да не ми липсва. И то май не ми липсва нещо друго, защото ако ми липсва нещо, ще се откажа. Просто ще се откажа. Баба Гранушка Паяк. Тук не. Добре, че не се показах напълно там, защото щеше да има изяждане и да се напапа и щеше да трябва да публикувам видеото, където само умира. Ето и гадните крака. Как е грозно. Това е много страшно. Не ми е страшно, просто ми е смешно. Кога се смешно, че баба Паяк се справя по-добре от тебе ли?
Ай, паяк. Представете си да си по-зле от паяк. И бати шумното нещо. Представете си да си правите по-зле от паяк. Ще ми е мъчно за вас. Баба Гранушка паяк. Как така ме виждаш през стената? Карен баба Шлок. Леле. Искам всичко да си го направя точно. Сега ни остава само ключа и бягаме. Ще ви покажа и края, ако оцеля до тогава. Сега чакаме баба Гранушка, където е по-бавна дори от баба Паяк, където баба Паяк преди това беше мъртва и лаже се. После се вгради в пора. После стана на Паяк. Баба Гранушка се отнася твърде зле с нея. Баба Гранушка заковава нея на пирони. Сега последно или да бях намерил падлокия там при Спайдърмена. Щеше да ми е толкова по-добре, ако знаете, да си избягам по вратата по нормален начин и да съм си сейф, отколкото да тярва да съм от този паяк. И сега. Трябва просто да избягам. Колко ли трудно може да бъде. Като го казвам това, ме е страх. Да не публикувам видео, където само умирам. Да, така. Така. И дупката. Отвори се Шезам. Чао, Гранушке. И сега. Края. Ето я баба Гранушка, как се завява там. Как се е щупила врата горката. И баба Паяк. The End. Добре, хора, това ще бъде от мен за това видео. И айде, чао. Очаквайте следващото видео съвсем скоро.